الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। 2 दिन हुए अल-फज़ल इंटरनेशनल का Преди 2 дни в Al-Fazl интернационален вестник, нашия джамаат вестник в Хазрат Муслим от втория халиф след обещания Месия, неговите думи, от неговия реч е писано абзац 1937 година. Той ни е казал, че някои последователи, съратниците на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам са живи и те да съберат живота на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на обещания Месия и неговите случки. Ще дойде едно време, че за различни проблеми тези неща ще нуждаеме. Един пример той ни е дале, че един младеж сахаби, последовател на обещания Месия, само това помни, че аз когато съм бил много малък, тогава един ден аз съм хванал ръката на обещания Месия, основател на джамаат Ахмадия, и малко време съм хванал ръката и така съм стоил и Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е дръпнал ръката от моята ръка и нещо е работиле. Това е много малко нещо и Хазрат Муслим Мауд е пописал втория халиф, че той е казал, че само аз това толкова помня, но аз съм последовател на или съратник на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам. Той казал, втория халиф, че има много голями резултати и поуки от това. От малко нещо, какво разбираме, че малките деца трябва да отиват при набожните хора, при възрастните и когато има нужда, тогава с обичта, когато имаше нужда, той е дале ръката на това малкото момче и когато вече трябва да работи, той е дръпнал ръката и вършил работата. И той е писал, че някога такива случки след време има решение от нашите проблеми, значи най-малки подробни неща, които са писали последователи на обещания Месия, неговия живот, неговите случки, които са случили с тях по това време. И това ние трябва да взимаме поука от това и от това личи, че с обичта Хазрат Масия Мауд алейхиссалам дале, въпреки че биле толкова зает, но дале своя ръка на едно момче и с уважение стоиле, че случките на последователи често ви разказвам. Хазрат Муслим от втория халиф след обещания Месия със своя начин различни случки е писале, които са случили с него и между баща му обещания Месия. Няколко речи от втория халиф своите речи той е разказале на бащата живот и вътре има и съвети в тях, и история има, и случки има, паука има и различни начини ние гледаме живота на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам. В нашия живот тези неща дават много позитивни неща. Ние чрез тези неща се поправяме нашия живот. Нашия един вакфе зиндаги, който даде живота за религия, той също труди вече и той е решил, че от различни начини ще събира, от различни места ще събира, но някои неща без сигурността не може да се доказва. Затова различни начини трябва да има. Когато тази книга ще бъде печатана, тогава
ще бъде на едно приятно лице. Мисля, че добра литература ще бъде. Аз с някои случки и някои случки съм взел да ви разказвам. Хазрат Муслим Мауд, втория халиф, или втория халиф е разказал случките на други хора със своя начин, както той говорили в своите речи, както съм казал, че има и съвети, има и нещо, идеи или те са полза за нашия живот. Няколко ще ви разказвам. Не на една тема ще бъде, различни случки ще бъдат и по-нататък. Също както Аллах Таала ще даде време, така ще ви разказвам. В хутбето затова ви разказвам случките, защото чрез МТА в света се слуша най-много хутба джума, значи петъчния реч, както съм ви казал, че някои нашите проблеми ще бъдат решени от тези случки, от тези съвети. Затова всеки Ахмеди трябва да разбере това, да стигне до всеки ахмедиец и най-добрият начин е, че да слушат хутбето. Хазрат Муслим от втория халиф е казал, че един път едно куче е дошло до нашия врата. Аз съм стоял там и вътре само биле Хазрат Масих Мауд алейхи салам, значи баща му. И аз съм викнал съм на кучето и съм казал типу. Хазрат Масих Мауд алейхи салам избухна нервиле и е казале, че ти нямаш срам. Англичаните за това са обидили на този цар. Никога няма да наричаш на едно животно на човешко име. Той е казале, че баща ми е така и ядосале, когато бил съм 8 години, когато аз съм обичал на този цар типу и тогава съм разбрал, че царя жертвата не е била цедно като хвърлена или без Аллах Таала харесва своите хора и Аллах Таала дале негово име да бъде живо. И той казале, една страна от този случка се излиза резултат, че деца какво и да правят, само да търпите и да игнорирате. Там Хазрат Масих Мауд алейхи салам личи обичта към народа, към държава. Този дете, който толкова една случка е, че колко вечери и дни той е писал една книга и неговото син е палиле в един миг това книгата. Той простиле всичко и въобще не нервира. Но втората случка, когато той наричале на кучето типу, на царя име, и той е казале, че защо казваш, нямаш ли срам? Един път Хазрат Муслим от втория халиф играли с приятелите, баща му е писал една много ценна книга. И той дошъл с приятели и палили с клечката цялата книга изгоре. Хазрат Масих Мауд алейхи салам въобще нищо не е казал на сина си. Но не може да търпи това, че един лидер има на народ, цар на държава и на него да обижда, той нарича на куче име. И той бил станал царя мъченик заради народа. И само е бил една връзка за исламска връзка е било. И детето не знаеше нищо. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам въобще не е допуснал, че това да се продължава. За тези хора има това полка, че тези хора обвиняват, че обещания Месия е агент на англичаните. Че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е уважавал толкова на този царя, че царя въобще не наведеле главата пред англичаните. И как може да наричат на него, че той е бил като агент на англичаните. И след това още едно място той е писале, че според мене повече от тези родители
Никой по-голям враг няма за децата, които не учат на своите деца, че да правят 5 молитви на ден. Те са най-голями врагове родителите, които не учат на своите деца, че 5 пъти да правят намаз. Той казали, аз бил съм много малък, не съм бил пълнолетен, много съм малък бил и аз не съм отишъл на намаз и съм отишъл на петъчния молитва. По това време аз не може да помня, че кой човек съм срещнал, но помня цялата случка и до днес аз помня лицето на този човек, Мохаммад Бахше името на него. Той още живее в Кадиян. Аз съм попитал на него, че ти връщаш от нема си правили намаз. Той казале, няма място в джамията, затова съм върнал. И аз също съм върнал, малък съм бил и съм върнал. И в къщата съм молил, намаз съм правил. Баща ми, обещания Месия е попитал, защо не си дошъл в джамията. И слава на Аллах, че аз малък съм бил, но обичал съм и уважавал съм като пророк на баща ми. И чувствах, че той е сериозен и е ядосен. И такъв начин той попитале, че аз съм чувствал това. И той казале, отговориле, че аз съм отишъл, но нямаше място, затова съм върнале. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е мълчиле, но когато след джума намаз Абдул Карим Сахеб е дошъл да попита как е здравето и най-първото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е попитале от него, че нема днес много ли хора бяха в джамията. Тогава аз много съм притеснил, защото аз не съм отишъл в джамията, един човек съм срещнал. Може този човек грешно е казал, или аз не съм разбрал, че какво той е казал. И аз съм разбрал, че в джамията няма място. Аз съм притеснил, че ако съм грешил или недоразумение има двете начини, аз съм виновен. Че аз съм излагал на бащата. Молви Абдул Карим Сахеб е говорил, че да, днес наистина много хора са били в джамията. Аз още не знае, че не съм разбрал, че какво е било. Дали Аллах ми е дал възможност, че Молви Сахеб е казал, че да, много хора е било. Дали наистина много хора са били. Това е случката една. До днес има в сърцето ми това същия начин, който е било. То личи, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам колко е бил внимателен за колективна молитва, с джамаат молитва. За случката, като е бил много малък, той е писале, че той казале, че за учението, за образованието, той казале най-добър и мил е бил баща ми, защото той е бил лекар също и той знаеше, че моето здраве не въобще позволява, че аз да чета много. Затова той така е правиле, че да седа до него и е казале, че добре, сенко, аз ще чета, ти да слушаш. И причината това е било, че очите са ми болни и до 4-5 години толкова болка имаше в очите ми, че лекари казаха, че може да бъде сляпо. И затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам заради моето здраве много е молиле и също той е постиле заради здравето ми. И аз не помня, че колко постиле баща ми, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, 3 или 7 пости е правиле. Последната постия, когато е отвориле и в устата слагале нещо, изведнъж тогава Хазрат Масих, втория халифа казал, аз отворих очите и казвам, че аз гледам вече. Но болката е била толкова силна, че едното око не може да гледам. Значи лявото око нямам светлина, зрение. Аз може да гледам пътя, но книга не може да чета. Ако има 2-3 фута далече човек, аз може да гледам, но ако далече е, тогава аз не може да гледам лицето му. Само дясното око може да гледам. Ако това да бъде болно, и това е било болно, и няколко вечери не съм спал от болката, и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали на учителите ми, че колкото може да чете, колкото може да учи, въпреки че това е болест е било сериозно,
и силно. Аллах Таала е казал в видението, че той ще бъде и вътрешни и външни знания. Аллах Таала толкова ще даде на него, значи огромно знание ще бъде, религиозно и световно. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали на учителите, ако не учи, няма да карате, той е болен и той не може да се настоява на учението. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, бащата само това е казали, че чети книга Коран и хадис, книга Бухари от халифа Авал, от първия халиф да учиш. И същото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, ако няколко ден Мастер Факирулла Сахеб, който е тази година е срещнал с нас, той е малко време отдалечиле от джамаат и пак е дошъл. Той е бил учител по математика и той е решавал на дъската въпроси, но аз не може да гледам, защото моите очи бяха болни и колко далече е било дъска, толкова далече аз не може да гледам. И той е бил учител по математика. И така и не може постоянно да гледам на дъската. И изморяваха очите ми, затова аз съм мислил по-добре да не седа в класа. Някога съм отишъл, някога не съм отишъл. Мастер господин Факирулла Сахеб оплаквал за мен, за бащата, че Хазур, той не чете. Някога идва в клас, някога не идва в час. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато той е оплаквал, тогава аз съм страхувал и съм скрил някъде, че не се знае баща ми колко ще сърди на мен. Но Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, баща ми, когато чуле думите от учителя, той е казал, че Мастер Факирулла Сахеб, че много съм благодарен, че вие грижите за моят син. Аз съм радвал от вашето оплак. Аз съм радвал от вашите думи, че някога отива за училище, но според мен той не е способен да чете, да отива на училище. И друго това е, че ние няма да му отваряме магазин за хранителен магазин, че той да учи математика. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и последователите на Хазрат Мухаммад саллаллаху, кога са учили на училище? Ако детето ми ходи на училище, добре, ако не, няма да накараме насила. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Хазрат Муслим Мауд толкова е бил силен в математика, че милиони бързо може да се множава и като плюс-минус решава задачи много бързо. Въпреки че не ходили на училище, не то учили. И аз съм от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам думите на баща ми, аз съм използвал и съм харесали вече, аз не отивам на училище, някога в месец един път отивам на училище. И такъв начин аз съм, моето образование, това е било, но аз, освен очите ми бяха болни, защото черен дроб ми е бил болен, давали са различни сокове, от една леща се вари, от неговата вода се пие, така също и един орган още има в тялото. Слезката, това също е било болно. И 6 месеца съм бил редовно болен и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам решили и казали на учителите, так това състояние всеки може да разбере, че моето учение или училището ми какво е било, как съм бил, какъв ученик съм бил. Един път съм изели изпит от урду език, аз много грозно пиша, но тогава съм бил още по-зле, че не може да се чете от моето пишено, че какво съм писал. Той много трудил учителя, че какво съм писал, но нищо не е разбрал учител. И той е бил нервен. И той е отишъл при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам при баща ми. Случайно аз съм бил в къщата. И ние преди сме страхували от учителя, че е бил нервен. Той е отишъл за оплакването. Тогава съм страхувал, че сега не се знае, баща ми ще кара с мен. Но Мир Сахеб е дошъл учителя в къщи и казали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че въобще не обръщате внимание за учението на Мехмуд. Аз съм изпитвал на него, толкова лоши изпити има, че въобще една дума не може да се разбере.
И с такъв оплакване и казва на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, въобще не грижите за сина ви и годините му се развалят вече. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато гледале, че и толкова е ядосале и казале, че викнете на момчето. И когато той е викнете на първия халиф. Първия халиф много обичале на мен. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, първия халиф е дошъл при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и той винаги е наведале главата пред Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, молви сахиб, аз съм ви викнал заради това, че Мир сахиб е казале, че Мехмуд кога пише не може да се чете. Аз искам да изпитвате на него пред мен. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам дигнале химикала и 2-3 изречения е писале и казале, айде имитирай от това, пиши. Препиши това. И аз с много внимателно съм приписан. Изречението не е било дълго и друго само трябва да се приписвам. И това е много лесно. Защото писаното е пред мен. Аз бавно съм писал буквите всички, точно съм писал. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато е гледале баща ми и казале, аз много съм притеснил от Мир сахиб, но той пише като мен, сина ми. Хазрат Халифатул Масих Аввал много обичаше на мен и той казале, да, Мир сахиб е така и ядосале, иначе момчето много хубаво пише. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато е починале баща му, и той е казале, че Мир сахиб е казале, че учи от мен Бухари и аз съм ти казал, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ти е казале, че Коран да учиш от Молви сахиб и Бухари да хадис книга Бухари и в живота на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам аз съм учил съм така също ти като лечител, като отбилки. Това също съм учил от първия халиф. Той също е бил създател или редактор на едно списание, 13 години е бил и писале едно списание редовно, Ташизул Изхан. Той казале, че много време е минало, че с приятели съм срещнал и съм подготвил едно списание Ташизул Изхан. И това тема, който съм писал в списанието, и съм обяснил, че каква е целта за създаването на списанието. Когато вече било създадено, тогава първия халиф е хвалиле пред обещания Месия и казале, че трябва да четете тази тема, който е писале втория халиф. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам взеле списанието. Мисля, че от Хазрат Мухаммад Али сахиб е челе и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е слушале. Когато съм срещнал с първия халиф и той казале, че синко, твоята тема е било много хубаво, но аз не съм доволен. Защото в нашия държава има едно поговорка. Ти не си допълнил. Аз не съм разбрал панджаби език, че аз да съм разбрал, че поговорка каква е. Затова съм очудвал, когато съм чул това поговорка. И той разбрал, че аз не съм разбрал. Той казал, че това е от нашия език. Някой човек е продавал камилите и също е било дете с него, неговия син. И на когото се нарича Тода. И някой попитале цената на камилия. Той е казале, че камила ми струва 41 и детето ми струва 42. Защото той е казале, че детето също е камила и камила е дете. Затова. И Хазрат Халифатул Масих Аввал е казале на втория халиф, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам книгата Барахине Ахмедия, когато е било, тогава пред него въобще нямало никаква литература исламска. Но пред тебе имало е този скровище, ти трябваше да гледаш. Защото кое повече може да докарва знанието повече от пророците. Хазрат Халифатул Масих Аввал искале това да казва, че следващите поколения трябва да правят още по-здрава основата, който основавали са пророците, още по-обширно да обясняват, че да получават блага от Аллах Таала и да дадат блага на хората също. Но да труди
трябва да напредвате от баща, добри неща трябва да напредвате, да състезавате. Баща трябва да повече молитви да прави, сина трябва да повече да моли от бащата. Не, че ако баща е краде и сина още по-добър начин да краде. В добри неща трябва да напредвате. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, Хазрат Муслим Мауд, че аз съм бил много малък и враговете идвали са пред Хазрат Масих Мауд алейхиссалам пред баща му, но враговете много са обиждали. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам толкова любезно е говориле, някога аз така съм разбрал, че баща ми не разбира хитрините на тези хора. Но когато тези врагове са обидвали, тогава аз съм гледал, че някой е подкрепа, небесния сила подкрепа на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и враговете са затворили устата. И когато някой обвинява на Корана и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казале, че когато говорят и казват, че ние не разбираме, новите хора мислят, че ние не разбираме Корана, че еди кой стих ние не разбираме, и ходите казват, мълчи, няма да говориш това, защото така вяра ще губиш. Каквото обвинение има върху Корана, такъв начин трябва да дадете отговор, че враговете трябва да разберат, че какво е това. Не е, че да, който човек да търси въпроси без отговор, да казват, мълчи, няма да говориш така, иначе ще губиш вяра. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много пъти съм помнил и съм чул тази дума. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че всички в света, всички да бъдат като Абу Бакър. Тогава нямаше нужда толкова голям Коран. Само бисмила буква трябваше да имате. Това, който голяма книга Аллах Таала е дале, това е заради Абу Джахал. Абу Джахал, ако нямаше като Абу Джахал хора, враговете на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, затова е дадено. Значи книгата е Коран е на Аллах книга. Колко обвинения ще бъдат, толкова красота на ислам ще бъде обяснена. Ако обвинението е силно и отговор няма, това е като дяволско мислене. Нема ние Аллах трябва да грижи за своя книга или ние трябва да грижиме. Този книга, който нуждае помощта на човека, той е лъжлива книга. Той не е за нас. На нас този Коран ние нуждаеме, за когото никоя човешка сила няма нужда. Самия Аллах може да грижи. И който обвинение има, самия книга да даде отговор и сам да показва своето величие. И нашия Коран е точно такъв. За човек, когато е слаб, как трябва да се поправи слабостта. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в Лахор, град в Пакистан, една улица е биле и той е казале, един човек е бутнале на обещание Месия и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е паднале и последователи са избухнали и може да бият на него. Но Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, той в нервите е правиле така, че той мисли, че той е прав за това. Затова пророците никога не е така правят. Пророците тогава говорят, когато трябва да говорят за величието на Аллах Таала. Не говорят за своя право или своето болка или своята защита. В тях и обикновени хора голяма разлика има. Те заради Аллах правят и обикновени хора заради себе си правят. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам за Хазрат Муавия намаз, молитва случка е разказале, че той един ден пуснале фаджар намаз, сутришна молитва. Но не е паднале доле и не е назад е вървиле, даже той разбрале, че какъв грех е правиле. И който има чувства, който се съзнава своята грешка, слабост, той върви напред. Затова да разберете ихтина сиратъл мустаким и той не е препазен от опасността. Опасността е тогава, той е препазен, когато Аллах Таала да му казва, че той вече е на пътствие. Такъв човек Аллах Таала отвори вратите към себе си. И който не прави така, Аллах Таала отдалечава на него от религия и от себе си и той е вече далече от религия.
винаги са били врагове на пророците за истинските религии. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много пъти една случка е разказале. Той е казале, че враговете, кога псуват или вулгарни думи ми казват, тогава ние знаеме, че от тях добри души ще идват към нас. Но когато хора не ни обиждат и не то са врагове и мълчание има пълно, тогава ние се мъчиме. Той Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че пророк пример е на такова старица, че която е луда. И момчето в квартал Махалла са подигравали с нея и те са псували, и тя е псувала на тях. И родителите са казали, няма да ядосате, тя е стара и тя е луда, деца кога спират. И тогава накрая родителите са решили, че деца няма да излизат вънка и да затворят вратите, че да не ядосват на старицата. И 2-3 дни не са дали деца да излизат вънка. Тази старица, когато е разбрала, че деца не ядосват и чукала на къщите и казале, къде са вашите деци? Дали е умрел от хапенето на змията, дали е паднал покрив върху него, дали е гръм е ударили на него, на къща по къща отишла и хората са мислили, че старицата още повече е кълнеле и псувала и тогава те са пуснали децата. Това е точно пример за пророк. Когато враговете говорят и вредят, пак страдат и когато не хора говорят за тях, пак страдат. От пророк никога не обратно обижда, винаги моли за тях, но тези враждебността, когато се увеличава, тогава пророци молят за тях, че добрите души да идват към тях и да разберат истината. Враждебността също е начин за успеха, напредък. Един човек е бил голям поет и писател, Наваб Сахеб накарале, че той да пише речник. И Наваб Сахеб един много известен поет. Той е писал много голям речник за урду език, но още не е бил свършен, но Наваб Сахеб е починале. Наваб Сахеб Рампур е дале това речник на мен и казале аз да допълна и да довърша. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че в Рампур има много врагове. И ти си жител на там. Ти как си решил да правиш бед? И той е казале, че някой ми е дале Туресимин книга. Аз съм поет, аз съм чел твоята поезия, затова аз много съм харесал, защото в това има обичта за пророк Мухаммад саллаллаху пълно с обичи има. И Молви Сахеб е дошале и той е произнесъл един реч и е казале, че Мирза Сахеб е много голям враг за ислам и той увижда на пророк Мухаммад саллаллаху. Аз съм слушал речта му и съм разбрал, че наистина обещания Месия е истинския пророк, иначе защо ходите да лъжат и да обвиняват? Той е, негова поезия е пълна с обеща на Мухаммад саллаллаху. И един ходжа да казва, да лъже, че той е враг, голям враг на Хазрат Мухаммад саллаллаху, наистина този ходжа е лъжлив. И на когото той обвинява, че той е обижда на пророк, той е самия истинския обещания Месия. И той казва истината, че въпреки, че наистина той е толкова хвалиле Хазрат Мухаммад саллаллаху в своя поезия, хвалиле на Аллах Тала, но е лъжа, тогава въобще не може, няма логика. Той е хвърлил истината от себе си и казале, че той е враг на Аллах и враг на пророк Мухаммад саллаллаху обещания Месия. Аз когато съм чул речта му и аз веднага съм разбрал, че обещания Месия е истинска обещания Месия и дошъл съм да правам бед. Защото истината това има, че някога враг опитва, че да накара, че хора да говорят срещу праведните хора, но това някога се отива на техната полза.
От началото време това е, че в Гуджарат, щат до Секандър място, времето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, няколко добри братия са живели. И той е писал, че аз много малък съм бил, но много добре помня, че с много желание те идваха братията при Хазрат Мухаммад, при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат их са харесали. На Хазрат Масия Мауд алейхиссалам един Шура е бил, неговото име е било Шерали, на първата съпруга брат. Той е затова той когато оженили с Хазрат Амаджан, и Хазрат Амаджан е била много набожна жена, и първата жена, братията са били против обещания Месия. И аз това знам, че ние от малки сме разбрали, че тя е обичала на нас повече от майка. Някои хора казват, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам нямаше с първата жена връзка. Той е казала, нашата първа сестра Исмат, когато е починала, тогава първото видение на Мухаммади Бегам, враговете са писали една брошура много лоша. И между нас и на първата ни майка, врата е било, Хазрат Уммул Моминин Амаджан ни е казала, че когато дъщеря е била болна и когато се коли на кокошката и тя както се скача така, първата съпруга на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, така е се едно постоянно тя е плакала момичето, че викнете голямата ми майка, че първата жена на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много викнале и първата жена е дошла при момичето и тогава тя е дала душата. Значи тя е обичала на втората жена деца. Първата жена е обичала на деца на втората жена и много са уважавали. И от никой не искаше да чуе думата за втората жена, първата жена. Но нейните братия са били против Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И хората, които са идвали при него и казваха, че аз съм неговата шура. Аз знам, че той само отворил един магазин, друго няма нищо за обещания Месия. Жена е обичала, уважавала, но братията са били врагове. И тези слаби хора, които идваха, те са повярвали на тях, на шурата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И са разбрали, мислили са, че да, той шура е казали така. И петите добри братия са дошли в Кадиян, още Бахишти Макбра гробища не е било. И тези хора, които по това време са идвали в Кадиян, те са отишли в различни места да гледат те, или да отиват в Джамия Мубарак, или да отиват при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, или да отиват в нашата дядо градина. Те са мислили, че това е също благословено място, защото това е градина на баща на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Преди да бъде тази махалла, това е земята е била на Али Шер Сахиб, който е биле шурата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Той е дълга една железна пръчка, той винаги взеле в ръката и дълга брада, но винаги е биле враг на Джамат Ахмадия и винаги е очаквали, че някой да идва и да говори срещу Джамат Ахмадия. Тези петима братия са идвали. И един най-пред е бил Мирза Али Шер е разбрали, че те са чужди хора и той веднага е говориле, че братята идвайте до мен. И те са отишли при този враг, шурата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, и той Мирза Шерали казале, как сте дошли, защо сте дошли? И той казале, чули сме за обещания Месия. Затова сме дошли, че да говориме, да гледаме, защото ние разбрахме, че той е истинския обещания Месия. Шурата е казале, как може да бъдете измамени? Нема, вие не знаете, че той е отворил като един магазин, лъжа. Той ми е зет и аз много добре познавам на него. Вие сте чужди, вие не знаете какъв е този. Да не ви измами той, иначе ще бъдете в загуба. Те
тези Ахмеди братията са слушали и са казали, дайте да поръкуваме. И те са, той радвали, че те са вярвали на мен. И същото време той говорил Субханаллах, Алхамдулилlah, Астагфируллах. Той много той веднага дали ръката и мислили, днес имаме голяма плячка. И един брат, който бил пред, той хванали силно ръката му и на 4 братия силно викали. И бързо идвайте до мен. И той мислили, Хазрат Муслим Ауд казали, войчето мислили, че той вече разбрали сега на братията, ще казва, че айде да тръгваме. Той много радвали войчето, че днес съм успял. Но когато 4 братия са постигнали и са станали 5, първия брат казали, че ние сме чели в Корана и в Хадис, че в света има един дявол, шайтан, но ние никога не сме срещнали този дявол. Днес случайно сме срещнали с дявол, който ни отклонява от правия път. Още едно място той казали, че без съмнение, че Аллах блага са като река тече. И ако от река да взимате една капка, какво може да се липсва в реката? Но човек без късмет и на себе си се лишава от благата на Аллах и обръща гръб от благата на Аллах. И когато някой пратеник идва, тогава той отказва от него и търси оправдание да не изпълнява неговите думи. И така също на Шурата казали, че това едно дете родено, ако техните родители да идват и да гледат, че на такъв дете, на когото са мислили, че без късмет и хиляди, милиони хора жертват върху техното име и милиони има последователи, тогава те ще очудват, че това дете. Но хората са прости и мислят, че това е много малък, много въобще не е известен, но Аллах Тала такива хора изпраща, които като гледат като малки, като обикновени хора, но после идват техните хиляди, милиони последователи. Така също в Кадиян Аллах Тала изпратили обещания Месия. В Кадиян нямаше трен или влак, нямаше никой училище, нямаше Хазрат Масия Мауд алейхиссалам не беше известен, не беше богат, но каквото образование е било на него, това е било много обикновено. Когато той казали, аз съм Месия и Махди, тогава хора са диглали шум, че Аллах да ни прости, той е тъп, прост. И как може той да бъде обещания Месия? И хората са помислили, че в едно село да бъде роден един пророк, тогава, ако трябваше да идва пророк в Лахор, в Амритсар, голямите градове трябваше да идва. Хората са били врагове. И тези хора, когато са разбрали, че обещания Месия в Кадиян идвали са да срещнат, и враговете са спирали и са пречили. И в различни проблеми са създали, но въпреки това всички пречки, Аллах Тала дали на него видение, че Аллах изпратили един назир в света, значи един специален човек или пророк, и Аллах ще показва негова сила и неговата истина пред света. Света ще отказва. Тогава тези думи казали, когато нямаше един човек, който да вярва. Аллах Тала му казали, аз на твоя проповед се разпространа на края на света. И един човек бил пира, той бил толкова тъп или луд, че той слагаше в манджата газ и пиеше. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам някога изпращаше на него в Батала град. Един път Хазрат Масия Мауд алейхиссалам изпратили и там един ходжа, голям ходжа посрещнале. Той бил известен голям ходжа. Негово задължение това било, че който човек отиваше от Батала на Кадиян и казваше, че този обещания Месия лъжлив е, ти защо ще отиваш в Кадиян? Но въпреки това, пак хора са отишли в Кадиян и ходжа пречише, но хора не му слушаха. Един ден никой не срещнале ходжата и само срещнале този прост човек и казале, пире, не трябва да живееш при този човек, защо губиш вярата?
Той не то разбираше, той бил прост човек. Той това разбрале, че не трябва да живееш до Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Когато той ходжа и свършиле своя думи, той казале, аз съм тъп и прост. Не разбирам вашите думи, но само това съм разбрал, че ти си казал, че Мирза Сахиб обещания Месия е лошд и лъжлив. Но едно аз разбирам, че ти цел ден в Батала обикалеш и казваш на хора, че да не отивате в Кадиян и другите хора ти пречиш на тях. И винаги казваш срещу него. Но аз много ясно разбирам, че Аллах е с него, не с теб. Защото всичките опити ти и хиляди хора отиват в Кадиян, пеша отиват, но при тебе никой не идва. Значи, такива прости хора, хората на Аллах, пророци, винаги хора мислят, обикновени хора, и мислят, че не са известни, не са богати, как да бъдат те пророк. Но Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато казале, в света всека държава имаме джамат. И къде в живота на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на последното събрание само са били 700 души. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам в петъчния реч в хутбето казва, че джалсага има 4000 души в събранието. В този джамия 6-7 хиляди души са, които молители, които правят молитва. 6-7 хиляди души. И той казале, в Хиндустан всекакъв народ е биле срещу Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Но въпреки, че те са били толкова врагове, в Хиндустан на нашия джамаат е напреднале и в чужбина нашия джамаат е напреднале. В света нашите мисионери, Англия, Америка, Африка, Япония, Малта, нашите мисионери има проповядват и проповядват. В Африка африканците проповядват, в Америка американците влизат. Това е, че Аллах Таала в нашите сърца е дале вярата за Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, които са лишени другите хора. В нашия джамаат е бил един много уважаем човек, Хазрат принц Абдул Латиф. Той тръгнале за хаджлак от къщата и когато слушале, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че аз съм обещания Месия, вместо да отива на хаджлак, отишале в Кадиян. И когато върнале в своята държава в Афганистан, царя на него е дале наказание, че да бъде с камъни застрелен и да бъде смъртно наказание с камъни. Какво е било причината? Защото той разбрале, че обещания Месия е истинска. И царя е много болезен смърт е дале, но той е дале жертвата на своя душа само заради истината. Царя е дошеле при него и казале само в ухото ви да шепнеш, че аз отказвам от обещания Месия. Но Хазрат принц е казале, че аз не може да казвам лъжата. И наказание какво е било на царя, че той и от неговите хора са починали от диерия. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, Аллах Таала е показале, че когато хора няма да ти вярват, тогава хората ще имат чума, страшна болест. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, това е въпреки, че било полза за него, но той е бил милостив и толкова е молиле, въпреки, че това е било полза за него, чумата. Но така е плакале, че молви Абдул Карим Сахиб, който живееле на горния етаж на джамията, той е казале, един ден съм слушал някой с толкова болка плаче, че все едно някой жена се ражда. Време на раждане, както жена плаче. Слезнал съм доле и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам плачеле. И казале, че о Аллах, ако твоето всички хора ще умират, тогава кой ще вярва на теб? Това е било за истинска случка, истинско доказателство, че заради негова полза е било болест чума, но той е молиле, че Аллах да няма чума, хора да не умират. Аллах Таала да даде възможност на всеки един Ахмеди, че да има срама за религия и да Аллах Таала да увеличи обичта в сърцата за Аллах Таала да даде търпение и силата. И Аллах Таала да даде на нас възможност, че ние да молиме за спасението на човечеството и ние
нашия скромността да бъде над нашия гордостта и ние да водиме мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам напред и на всеко едно нещо да изпълняваме, което Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в своето от своето джамаат хора, от своето членове е мечтаеле и желаеле, че те да вършат. Амин, сума амин. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.